Здравейте хора, както може би сте разбрали от заглавието, днеска ще играем Майнкрафт. Значи, първо, днеска ще правим батут и капан. Другото ми клипче ще правим водна парзалка на Майнкрафт, но то защото е по-трудно и им трябва повече време. А сега да започваме, хора. Вижте, значи батута слагаш така, виждате ги копчетата, нали? Опа. За батут на Майнкрафт. И аз това се изненадах, като един приятел ми го каза. Аре бе! Сега да ги махнем тези. Сега и тук така слагате къвти цвят, изберете си за батут. Така. Аре. И сега като си скочим, си подскачаме. Сега капан. Гледайте. Ето, сега един капан. Значи едно, две. Едно, две. Едно, две, едно, две, едно, две, едно, две. Сега тук слагаме така. После слагаме така. После слагаме... Сори, не е такова. Опа. Тук трябваше да направя още. Това е малък капан. Сега слагаме. Опа, не. После слагаме мечовете такова. Са и такова по средата. Са едно и така. И никой не забелязва. И така, като някой стъпи. Гледайте са. Но, 2-3. И гледайте как гърмя. Ми хора, това беше днешното клипче. В другото ми клипче ще правим водна парзалка. Айде! Чао!